Наказателното поле, централен защитник търси подаване. Алфа Коте с хубаво изпълнение. 1-0 за Локомотив Пловдив. Чудесен гол на Алфа Коте и асистенция на Ефе Али. Локомотив Пловдив е напред в 51-та минута. За радост на трибуна БСК и на всички, които подкрепят смърфовете. Много, много красив гол. Един от най-хубавите за годината. Спокойно можем да кажем, защото вече сме почти в нейния край. И разбира се, първи гол от доста време насам за Алфа Коте, защото това важи за всичките офензивни играчи на Локомотив Пловдив. Алфа Коте за последно вкара на 23 септември. Прескрака.